абсолютна истина в този контекст. Кои сте? Има ли разум и логика в това, което ви се казва? Интуиция. Закони и принципи. Практика. Има ли разум и логика? Какво казва интуицията ми, вътрешното ми усещане в този въпрос? Тази информация, която ми се дава, с кои вече доказани принципи и закони се съпоставя и на кои противоречи? И какво се случва на практика, ако това да тук е вярно, какво става на практика? И сега вижте, ако го разделиме 4 по 4, става 16 комбинации. Накрая, последното, ако сложиме тук да речем, тук е всичко в плюсчета. Тук имаме плюс, минус, плюс, плюс, плюс. Минус, минус, плюс, плюс и така нататък. 16 комбинации още. Последните ще са минус, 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 плюс. Имаме абсолютно лъжа. Ако това, което ми се говори, са пълни глупости, ако комисията ми казва, че буши, противоречи на всички основни закони и на практика нищо не се случва и не може да извлечем, имаме пълно лъжа. Приказки на някои. Някакви си приказки. Тук виждаме, че когато три плюсчета имаме, а тук само е минус, имаме работна хипотеза. Може би чакаме момента, в който ще се проведат нещата на практика. И тогава ще се прибави и четвъртото ключче. Ако открием една истина, доказана истина, която не отговаря на поне на три от тези критерия, значи не е това система, ще използва някой друг. Значи там не работи. Аз лично съпоставям информацията, която идва към мене, по този начин. Имах наскоро разговор с разни хора, които ми твърдят разни неща, и аз ги питам. Добре, горе, да звучи логично. Не им казах какво беше вътрешното ми усещане. По социални съображения, нали? Да бъда по-приемлив. Почнах да задавам въпроси, с кои закони противоречат и с кои се падат, и ги попитах какво е приложението на практика. Не можах да го говорят. И ми казаха, че това, което те твърдят, е в резултат от техни вътрешни преживявания. Добре, няма нищо против техните преживявания, но те може да си иллюзии. Много хора се заблуждават с различни такива неща. След почивката, ако искате, ще довършим темата за обяснителната философия, защото там влизат още няколко 8 закона, които само ще ви спомена, които може също да се използват за повишаване качеството на живеене. Те са описани между другото в книгата. Как се подрежда знанието на 6 велики изкуства, както аз ги наричам, които е добре да почнат да бъдат преподавани. След това ще направя едно бързо пробягване през човешката история. С едно друго подреждане, малко по-различно, според мен епохите са други. Ще ви кажа кои си съгласува за това. Като при нас за размисъл, няма да твърда, че така е 100%. Просто ще помислим дали е така. Ще използваме една матрица също за преценка на нещата и ще ви запозная с инструментите, които ще ни помогнат ние да разпространим тази работеща, практична философия за повишаване качеството на нашето живеене. Защо не и на българите? Защото тази система може да има от България по света, тъй като има всички достоинства да му направи това. Информацията, която се получава, не може да се злоупотреби с нея, не може да бъде използвана за манипулация или насилие на други човешки същества. Ще ви кажа какви са перспективите, ако това се случи, как вие лично може да помогнете и ще приключим към 9:30. За да отидем по традицията. Сега ключчето може ли да го сме? Ще опитаме, преди това може някакви въпроси да използваме. Казвате, докато той се приготви. Сега ще видите какво представлява Доник и Четвилина на живо. Двете системи, както вече почвате да се ориентирате, са създадени да се играят с партньор. Защото, знаете, говорим за сътрудничество, равнопоставено. Единствено, ако поставим човека в реална ситуация на сътрудничество, той ще започне да усеща, както ви казах в началото, да получи екзистенциален отговор на въпроса, що е то сътрудничество. Ще видим какво то може да роди. Сега е момента за въпроси, като... Аз имам и въпроси. Рак. Значи въпросът е такъв. Когато между приятели са нормални такива отношения. Обаче, когато има някаква бизнес организация, самата организация, някакси нещата не върват. За да се наемат много хора, трябва все пак да има някой, който е началник, който да е организатор.
Тоест, реалният живот, който е в бизнеса... Чудесен въпрос. Разбрахте се. Да, трудно минава без някаква иерархична схема. Тоест, така, може да има някаква вероятност, но ако не я кажеш, как е? Ще ти кажа. Какво ще кажеш, ако наречем този човек координатор? Самите понятия не са различни. Не само. Видяхме чак как понятията променят и нашата нагласа. Менеджерите всъщност какво правят? Техният интерес е да видят силните страни на хората. Да, би трябвало. Така. Значи, може да има иерархична система с цел да върви работата, но аз говоря за иерархична система, образувана от подценяването, дехуманизирането на другите човешки същества. Ако това го няма, дали тя ще бъде построена иерархично или ще бъде като мрежа, за да върви работата, няма никакъв проблем. Въпросът е, до каква степен този, който е на върха на пирамидата, за това, че се възприема като началник, е готов да експлоатира малко повече, да плати малко по-малко, да омаловажава своите служители, да ги потиска, да ги манипулира, да ги управлява чрез натиск върху техните слаби места. Само да допълня. За това става така. Само да допълня, че в много случаи служителите, когато се отнасят към тях нормално, разумно, демократично, се опитват да използват все повече и повече да издърпат ползи. И в края на края, този човек, който е координатор, се принуждава да стане началник. Преди това да се случи, правим един семинар по така направената схема, току-що, и всички ще разберат каква игра играят. Обаче един, който не иска да играе тая игра, може да събори цялата система или там няколко човека, а такъв може би винаги ще намери. Ще ти кажа как това не е възможно, когато обясна как става мрежата. Благодарение на мрежата, как може наистина да се събори пък тази система иерархична. Защото тя трябва да се събори. Един човек не може да разкъса мрежата, защото мрежата, която се образуват хора, мислещи като партньори. Нали, три вида хора имаме, манипулатор, жертва и партньор. Тези, които мислят като партньори, автоматично създават една своя мрежа, по която информацията тече и се разпространява много бързо. Вие сами сте се убедили вече в това. Никой не може да развали такава мрежа, защото хората в нея се подчиняват вече на принципи и закони, а не на авторитет. Вижте колко е лесно, когато аз съм злонамерен човек или съм на върха една пирамида и искам да усвоя друга пирамида, да се уедра с друга пирамида или да завладея друга държава. Трябва да се разбера с ръководство. Горе. Всички отдолу ще го последват след това. Колко е лесно? Мрежата не може да бъде разкъсана по този начин. Там няма лидер, който да бъде унищожен. И това ще бъде следващата тема, силата на клубовете за сътрудничество, като всеки един от вас може да организира с група приятели или двама души, когато живеете. След това става мрежа. Да. Още един въпрос имам. Това изглежда, че може да реши някакви въпроси в социален аспект. Всички житейски проблеми ли са от социален аспект? Примерно, стоя си и получавам инфаркт. Кой е виновен? Аз нещо съм сбъркал живота си или природата, айде да не обвиняваме, или тя е благосклонна, как тая система ще ми помогне да си реша въпроса? Веднага ще отговарям. Тая система ще ми помогне, ако приемем, че генетично ти е заложено да получиш инфаркт, който ми намекваш някога, благодарение на този подход, който имаш към себе си, възприемаш себе си като любимо дете на Вселената, до момента на инфаркта ще живееш максимално щастливо и качествено. Второ. Ако приемаме, че това е... Аз не се стане къде много щанка спръвки. Сега, говорим за качеството на живеене. Освен това, ако ти възприемаш наистина себе си като уникално същество, твоят начин на хранене ще уникален. Начинът ти на почиване ще уникален. Реакциите ти, интерпретациите на стресовете ще са по друг начин. Тогава ти вече няма да интерпретираш един стрес, едно събитие в твоя живот по драматичен начин. Както ако си еде там. А тогава ще кажеш, аха, случва се ли какво си, това е информационен момент. Или е творческо предизвикателство. Интересно, какво ми приготвя, какво иска да ми даде, какъв подарък ми дава Вселената сега с това събитие. Уникален инфаркт. На всички инфарктите са горе-долу уникални, но причините са общи и те са ето тука. И ако ти цениш и обичаш себе си, всички, не знам дали знаете, ако наистина си изпълнен с любов към себе си, която след това може да споделяш, любовта се отразява на органа сърце, според източната традиция, страха удря бъбреците и така нататък. Така че, буквално, разбирането колко си уникален, седна сам по себе си и обичта към себе си, отварянето на извора на любовта в твоето собствено сърце, буквално може да промени и тъкане.
Защото едно е едни клетки на тялото ти, на сърцето ти, да получават от мозъка ти, от твоето цяло същество, една индикация, че са обичани, че е ценено, че тялото ти е интегрирано, за да се радва на живота, да изразява живота по един прекрасен начин. Не знам едно такова сърце, защо ще поиска да направи инфаркт, защо едни клетки ще искат да се опънат на други клетки или да се получи тумор или да стане някаква колизия, да се самоизяде организма, както казва, че рака всъщност е включване на системата ни на самоизтожение. Не виждам как е възможно да се включи тази система, ако човек се е придвижил в дясната страна и започнал да осъзнава своята ценност на тази земя, като уникат. Друг въпрос имаш? Тук някой имаш. Да видим сега упражнения, които може да ни помогнат още да се наслаждаваме на живота. Тези упражнения, които ще видите, се случва равнопоставено общуване между двамата партньори. Никой не доминира над никого. И двамата произвеждат едно нещо, което всеки сам по-отделно може да преследва. Това е, във всеки един от дисковете го има. Това нещо като бонус. Там има две гимнастики, тибетските ритуали и японската гимнастика. И като бонус го има и това. Тялото си приключение с друго тяло. Бръстите творчески мотиви съзидателно. Причете ми да говорим за твоята болезен и интересен начин, ще се бъдете развиват вашия дух на сътрудничество. Само по този начин може да бъдете успешни и щастливи в един проблемлив, много любим свят. Това е бионика. Нещо като единолична йога с партнер. Фитнес по двойки. С бионика може да развивате и поддържате формата си. Развивате физическа сила и издържливост. Чудесна гъвкавост. Перфектна координация. Отлично равновесие. Може да оформяте различни части от тялото си. Корен, бедра, гръб, ръце. Цял спортен салон с няколко тренировки става излишен. Създал съм 5 комплекса упражнения. Два са начинаещи. Единият от тях се игра в зала с инструктор на фонда главни инструментални мелодии. Вторият, част от който наблюдавате сега, за изпълнение по настоящо положение, изследователна марка на морски бряг. Днес към какво се бе разлика вече в Пълната. Първи комплекс за напред на бит. Един за родителки дете, където упражненията са съобразени с по-голямата разлика в теглото и височината на партньорите. И един за влюбени или съпрузи. И още въпроси.